Започна данъчната кампания за физическите лица в страната. Тя ще продължи до 3 май. Освен вариантите в офис на НАП или по пощата, гражданите могат да подават своите декларации и по електронен път. Срокът за ползване на 5% отстъпка за ранно деклариране и плащане е 31 март. Крайният срок за обявяване на доходите и плащане на дължимия данък тази година е 3 май. Първият работен ден след 30 април, напомнят от Приходната агенция. Кампанията за едноличните търговци и земеделските стопани ще бъде от 1 март до 30 юни. Това е срокът, в който и фирмите трябва да декларират своите задължения. Същия този срок е валиден и за юридическите лица, в които те трябва да декларират и съответно да заплатят корпоративния данък по закона за корпоративното подоходно облагане, данъка върху разходите, данъка върху приходите на бюджетните предприятия и данъка върху дейността от опериране на кораби. За да се ползват данъчни отстъпки обаче, хората не трябва да имат непогасени стари задължения. Проверката на такива дългове също може да стане през сайта на НАП. Към момента на подаване на декларациите, задължените лица трябва да проверят дали нямат задължения, които подлежат на принудително изпълнение. Ако има наличие на такива, няма да могат да се възползват от данъчните облекчения. Какви са новостите при данъчните облекчения през тази година? Данъчна отстъпка може да се ползва при извършен ремонт и подобрение и срещу представяне на фактура. Това важи за един недвижим жилищен имот, като физическото лице, ползващо облекчението, трябва да е негов собственик или съсобственик. Дейностите трябва да са извършени през предходната 2021 година. От това облекчение могат да се възползват само физическите лица, което ще намали съответно и дължимите данъци на домакинствата и разходите, които те са извършили за ремонтни дейности. Задължително лицата трябва да имат доказателствен документ, който да представят в НАП. И много важно е в този документ да фигурира компонента труд, тъй като данъчното облекчение важи само за труда, положен от майсторите. Закупените материали, както и ремонтите, извършени на електронни уреди, закупени нови и ново обзавеждане, не влизат в това данъчно облекчение. Така че задължително в документа, който представят пред нас, трябва да пише труд, който е положен от майсторите. Облекчението за извършените ремонтни дейности е до 2000 лева. Така от данъка могат да се приспаднат съответно 200 лева. Последните решения на парламента потвърдиха и данъчните облекчения за отглеждане на деца. Тук данъчното облекчение зависи от броя на децата. Като разбира се, за едно дете от тази година данъчното облекчение е 4500 лева, което се намаля от общата годишна данъчна основа и съответно намаляме дължимия данък с до 450 лева. За две деца сумата е 9000 лева от годишната данъчна основа и намаляме данъка с до 900 лева. За три и повече деца сумата е 13500 и данъка се намаля с до 1350 лева. Семействата на деца с увреждания също могат да разчитат на данъчна отстъпка. Тя се използва комбинирано заедно с правото на облекчение за отглеждане на дете. Облекчението за децата с увреждания е в размер до 9000 лева и съответно данъка се намаля с до 900 лева. Допълнителна информация за данъчните и осигурителните изисквания може да се получи в сайта на Приходната агенция и на телефона на информационния център на НАП.